Нарязвам 2-3 глави лук на шайби или полумесеци и ги слагам в голяма куба. След това добавям 2-3 скелетки чесън, нарязани на сравнително ситно. Вкусявам солио, черен пипер, пушен червен пипер, и сол. След това добавям една супена лъжица хубав домашен мед, малко соев сос и изцеждан сока от един портокал. И след това разбърквам много добре. Взимам по-голяма тенджера, в моя случай това е най-удобният съд за подреждане. На дъното разстилам част от лучената смес, отгоре подреждам първият ред пържоли, след което ги покривам с още от сместа. Продължавам да редувам лук и пържоли, докато наредя всичкото месо. Накрая изсипвам останалата част от маринацията върху последния ред. Разварям с капака и оставям месото да се вкуси. Минималното време е между 2 и 3 часа, но ако имате възможност, оставете го поне за 6. Така пържолите ще поемат много повече аромат и ще станат много по-вкусни. След като пържолите са се мариновали достатъчно, е време да ги подредим за печене. На дъното на тенджера разпределям лучената смес, която използвах за марината. След това нарязвам един портокал и 2 лимона на шайби и ги подреждам върху лука, така че да се получи своеобразно канапе. Именно върху него нареждам пържолите. Тук идва най-важната част от рецептата. Пържолите трябва да се пекат бавно на 150-160 градуса. Не увеличавайте температурата, за да ги изготвите по-добре. Именно ниската температура позволява на месото да остане крехко и сочно, докато се пече бавно. То поема ароматите от лука, портокала и лимона, подправките и червеното вино. Киселедността на цитрусите помагат месото да стане още по-крехко. А в комбинацията с солта и виното се получава изключително богат и балансиран вкус. Търпението е ключът към перфектният резултат. Сега добавям вино, половин чаша вино, червено, и малко вода, също около половин чаша. Покривам с фолио и оставям да се пече във фурната.